Yo, what's up? Ачка тук ли си, момче? Скачаме в газе, да. Ачи, нека в съученик, да. Той е пич, има всичко, което някой трябва да има, да. 4 инчова банта за врата, Обичам да ям каша маша. Ачи иска да играем, нека връждясо самолет, обаче аз му казвам, брат, нема стане така, затова ще играем момичетата, ще играем на Майнкрафт, трябва да ти сложим някакъв детергент, днеска цял ден се снимаме, той казва не на всичките, той няма да се снима, да, твърде е известен да се снима, не. Искате му автографа, той казва не бе, пичове, моля ви се, оставете ме на мира, брат ми, маняка е ляк. Искам да дишам, моля ви оставете ме да дишам, трябва да мога да скочи тук дойдат, мой да дойда, мога да дойда да ви подпиша, да ви напиша, трябва да дойда друг път да ви се снимам, мога да дойда някой друг да ви пипам, да, Ачислав, шмърка чистици, скачи в китици, катък, той обича, да, катъка маже на филията, катък, Ачи батко, скача на шладко, да, той е Ачи, той е Ачи, кой е Flying BV, имаме ли такъв? Трябва ли да дойде някой друг, за да знам, че си ти, брат ми, немате тука името ти, къде, кой те бана, шо сте банали, да, мистер Дък или си, какъв си ти, аре дай ми IP, трябва да ти сложиме някой друг да дойде у вас, ако някой друг дойде сега, ще ви каже всичките, че сте на да, трябва, моля ви, тръгнете си, трябва всички да си тръгнете, защото ако не си тръгнете, нищо няма да се получи от вас. Моля ви се, снимайте с момчето, той трябва да се снимате с него, да. Моля ви се, снимайте с момчето, моля ви се, снимайте с момчето, да. Той трябва да се снима с вас, иначе ще ви даде анфас. Борислав.